Здравейте! В това видео ще направим опит за ремонт на един лаптоп, който идва от друг сервис. Това не е реклама, за съжаление. Бих се радвал, ако беше. И това също не е реклама. Имаме лаптоп Lenovo. Тези ги харесвам, 17 инчови. И нямаме много голяма информация за лаптопчето, освен че не се включва стандартното. Той е изцяло разглобен. Предупредиха ме за това. Лаптопът е, да кажа, Lenovo G710 с Nvidia видеокарта i3. Малко старича като модел, но с значителни показатели. Изобщо не отстъпващ. Така е разглобен целия. Предполагам направо да изкарам платката и да направя няколко замервания по нея. За да знам къде да се ориентирам изобщо. Оставям само зарядното, вентилатора и вентилатора ще го оставя. Окей, това за сега няма да ни трябва. Има тук. Нищо значително. От другата страна сменяем процесор. Това тук може би е видеокартата. Това би трябвало да е чипсета. RAM памет. BIOS батерията е извадена. Това е странно. Ще сложим друга, ако трябва. Не, ако трябва, то ще трябва сигурност. Тук виждам някакво хиксче. Друго. На пръв поглед не виждам. И първата задача, когато отварям каквато и да е платка, е да видя дали Main Power Rail, основния ток, където влиза, е шортнат. Взимам си минус от някъде и проверявам директно плюса на минуса. Това е добре, има безкрайно съпротивление. Всъщност да им показвам умовете. Добре, 150 кОм. Следващата ми стъпка е да проверя всеки койл. 45 Ома съпротивление, което изглежда добре, предвид че най-вероятно е тук на видеочипа. Тук също е 45. Тук е безкрайно. Тук е безкрайно. Така. Тук е безкрайно. 48.
48, много вече става 48 отново, 48 отново. Добре, много става тези с по 48. Най-вероятно все пак имаме нещо шортното. Така. 48 ома. Е почти навсякъде. От тази страна. Добре, това, което ще направя сега, е да вкарам малко ток в лаптопа. Само да погледна дали е 19 или 20 волта. 20 волта е. Но ще вкарам малко ампераж, да се застраховам. мА са окей. Така. И пускам тока. Виждате, удря лимита и се рестартира. Има светлинка тук. Най-вероятно лаптоп се опитва да се включи, т.е. платката. Опитва се да се включи, защото биоса постоянно се рестартира. Не. Трябва 400 мА. И се появява същото нещо. Интересно къде влиза този ток. Процесора опитва да запаля. Вижте как пулсира. Тук има нещо нагряла, да, койла на мотката. Това е нормално. Тези две намотки също леко нагрява, това е нормално. Чипсета също има пулсации. И видеочипа не ми харесва много, понеже само в единия си край не е равномерно, а само в единия край нагрява. Другата страна няма нищо особено. Добре. Няма ток. Има волти 8. Волти 8. Няма. Тук са 3,5 волта.
А тук си другите. Като цяло сме на същото дередже. Оп, включи се току-що. Добре, да видим дали ще има промяна. Това, което се вижда на термокамерата е ето тези намотки. И чипсета са топли. И тази намотка също. Махаме процесора и рамата. Когато включа така, преди дърпаше около 200 мА. Да. Въпросът е къде отиват. Вижте схемата. Тук имаме Main Power Rail 19 волта, два чифта MOSFET, две захранвания, изхода на захранване и влиза на тази голямата пътечка. Тук имаме същия патърн. Main Power Rail, два MOSFET, изходящ койл и влиза на тази голямата пътечка. И на тази голямата пътечка тази голямата пътечка има волти 8, волт 7,5. Който просто не виждам къде може да отива. Където и да отива изхода от тази намотка, стига до някакъв компонент, който работи съмнително. И ако сваля до волти 8, и намаля ампеража, така. Какво става? Що така? Сега не дърпа никакъв ток. Сорса към гейта, но този MOSFET е 1 ом. Вижте. Source to gate под 1 ом. Другите 1 ом. килоома, 700 килоома,
2 мегаома. И няколко стотин килома. От тук source към gate. Не, къде си? Да, 1 ом. Ето тук трябва да карам волтаж и да видя кое е проблема. Най-вероятно един от двата MOSFET е за смяна. Така и така. Да, веднага дръпна ток. Вижда се на захранването. Виждате ли го? Ето тук нагрява. Окей. И това най-вероятно е BQ чипа. Или някакъв друг захранващ чип, който не знам какъв е. Но сега ще го проверим. Ето го. 95812 Hz. Търсих, но не откривам такъв чип. Не намирам от донор платки такъв чип. Затова ще трябва да поръчам и когато пристигне ще се върна към този лаптоп. Но стискам палци да успея да го оправя. До скоро! Здравейте! Отново. Пристигна чипа, който чаках за този лаптоп. И сега е време да го сменим. Минаха около 2 седмици от последното видео и честно казвам малко съм забравил кое как беше, но ако си спомням правилно, тези двата койла работеха постоянно, защото source to gate на MOSFET-ите беше окъсен. И беше окъсен заради този чип. Мисля да сменя чипа набързо. Всеки път там, че го сменя бързо и отнема много време, но този път наистина се надявам да е бързо. Ето го нашия чип 95812 Hz. Първи пин е насам към чертичката, към изкусеното. Ето е марката, ето го изкусеното. Това малко колофон. Малко прекалих. Тук трябва да внимавам да не бутна някои от другите компоненти, че са доста. И са малки. 480 градуса. Въздуха от духалката е доста намалена. Едва ми издиша. Като в принцип не е перфектният вариант, но за случая ще процедирам така. Готови сме.
Това е правилното положение. Започвам да запоявам. Когато се разтопи кинола, би трябвало само да се намести. Не. Знам, че изглежда много голям тук, но всъщност е доста малък. И едвам намествам, мисля, че така е добре. Ами добре, остава да тестваме. Как да тестваме? Трябва да сложим... Няма да бързам да слагам процесора. Всъщност така ще е по-удобно. Трябвам с 19 волта. Ампеража е добре. Така. Включвам. Доста ампераж ще дърпа отново или пак изгоря или нещо объркахме. Се опитва да се включи. Продължава да нагрява тези намутки. Не толкова колкото преди, но са си топли. Да проверя какво съпротивление имаме тук. Стига, 0 ома. Добре, ако махна чипа и съпротивлението се вдигне, значи пак укъсява от него. Така ще бъде най-лесно да пробвам. В принцип, когато е горещо, съпротивлението е по-ниско, но не го виждате, но сега пак е в мегал мода. Добре, ще сложа нов чип. И това поръчвам по много, винаги поне по 3, за да имам възможност да експериментирам. А пък и понякога идват развалени чипове, в смисъл такива неработещи. Трябва много да внимавам да не бутна и други компоненти.
Добре. И нека да пробваме. Гледаме захранването. Се дърпа прекалено много ток и отново имаме един ом. Защо бе? Защо? Добре, нека погледна и този чип. Този. Прилича на някакъв захранващ чип с тези големите пътечки, влизащи и излизащи от него. Например, тук има 3,3 волта, тук има 5 волта, тук има 5 волта, тук е фонното напрежение 19 волта, тук има 3,3. Има 10 волта. Най-вероятно за гейтовете на някой MOSFET. Най-вероятно също ще има 10. Да, 8,5. Това чип е нормално да е топъл. В момента всъщност термокамерата ми индикира. Но почнах да се съмнявам за... В принцип тук не е Source to Gate за чипа, който сменям, но този MOSFET мери 40 ома. В принцип тази страна е минус ground. Другия минусов няма проблем. Плюсовете няма проблем. Той има 40 ома. Здравейте отново. Отново сме на линия. Пристигна този чип, който преди около 10 на дена определих като проблемен. Ето този. И всъщност, доколкото си спомням, проблема беше с 5 волтовото LDO, че дърпаше прекалено много ток и когато го пробвах с лабораторното захранване, загряваше именно този чип. Сега ще го сменим набързо и да пробваме дали има резултат. Поръчал съм както винаги няколко чипа, да имам резервни. Окей, мисля, че всичко е точно. С пластмаса е добре. Хубаво е винаги преди да пуснете ток на платката да я охладите. За да сте сигурни, че понеже високата температура намаля съпротивлението. А като намалее съпротивлението, се вдигат амперажите, нали? Просто физика. Когато се вдигнат амперажите, може да се случи беля.
особено при платка с някакъв проблем. Окей, това вече е добре. Настройвам си 19 волта. Така, и този ампераж е добре. И сега включвам да видя какво ще стане, като следя ампеража. 200. О! Опитва се да се включи. Да. Опитва се да се включи най-вероятно. Чипсета е леко топъл. Вече истина. Най-вероятно се опитва да се включи, защото BIOS е рестартиран. Не си спомням защо извадих батерията, най-вероятно е била паднала. Отново, трябва да увеличавам ампеража. Може би около ампер му е достатъчно. И сега включвам, само да спре да мига. Включвам да видя какво прави. Хайде. Оп. Съмнявам и този ампераж да не му стига, но нека да видим. В момента е на стендбай и трябва да се пусне всеки момент. Много интересно, искам да видя термокамерата. Този големия пик откъде идва. Не мога да гледам и лабораторното захранване термокамерата, но тук е този MOSFET, мига. Оп. Вие го виждате добре. Ще го измеря да видя защо така. Аз, ако не се лъжа, него го сменях. Взема да измеря, ако не се лъжа, тук някъде беше. Да, вие не виждате. Ако меря тук, където преди бяха 5 волта късото, вижте как волтажа играе. Което изглежда странно. Има високо съпротивление там, а този MOSFET има 60 ома съпротивление, което мисля, че го тествах и тези 60 ома бяха от самия процесор. Ако махна процесора, съпротивлението рязко скачаше. Виждате, вече съвсем големи стойности излизат. Виждам, че тук тези MOSFET-и Source to Gate отново е
шортнат. И отново е шортнат от този чип. И си мисля отново да го сменя, защото по принцип е възможно той да е бил дефектирал заради този чип. А този имам още резервни. Така че нищо не ми пречи да се направи един експеримент. Така. Доста добре си легна на мястото. Дори мога да кажа, че по-добре от този, който извадих. Но сега да охладим и да видим отново как е. Така и включвам. Добре, веднага отида на 50 мА. О, нямаме процесор. Нямаме процесор. Чипсета е леко топъл, но може и да е от паялника. Така, втори опит. 40, 50. Петдесет, 126. Какви бяха тези 126 милиома? Тук в момента нямаме волтаж, където преди беше късото на 5 волта, където преди малко плаваше волтажа. Добре, за анализата имаме 3,3 волта стабилни. И 5 волта стабилни. Тоест в момента имаме 60 Ома от процесора. Source to Gate 2 мегаома. Пак 80 милиона. И тук става някаква драма, но не мога да я разгадая. Source to Gate още поначало, първата диагноза, винаги дава много ниско съпротивление. Ето 0,8. Единственото, което не мога да се обяснява, тези мосфети, Source to Gate е под 1 Ом и винаги така, че този чип идва късото. Дали не е нарочно? Може вече 3-4 чипа сменям
и да са проблемни. На този етап малко се чувствам вече без идеи. Искам да експериментирам само и с Power On бутона. Вече като отчаяна мярка. Да видя какъв волтаж имам там. Power бутон е на тази букса. Някъде ми трябва да имам 3,3 волта. Да, ето ги. И ако укъся тези 3,3 волта, би трябвало лаптопа да тръгне да се стартира. Така е по принцип. Но виждаме, че няма никаква реакция. Ами добре, напишете в коментарите какво вие бихте направили в тази ситуация. Дайте някой съвет. Нещо на къде да... за кое да се хвана, къде да тръгна. Просто тук оставам без идеи. А не ми се струва не решим проблема. Просто не виждам да има късо в чипсета, което е най-големия проблем за тая платка и също в EC чипа. Те двете ми изглеждат добре. Така че каквото и да е друго, би трябвало да бъде решимо. Но не мога да го открия. Единствено се въртя около тук с още гейт, че се окъсява през този чип, сменям го, същата работа. Не знам. Дайте някои идеи. Ако нямате идеи, харесайте това видео, абонирайте се за канала и следете за следващата част на това видео, когато ще кача ремонта, стига да намеря решение. Чао и до скоро!